Уважаеми дами и господа, вие гледате спектакъла на национален фолклорен ансамбъл Българе. Това е България. По повод 80 години от рождението на големия български актьор Георги Черкелов. Солисти на ансамбъл Българе, Албена Вескова. Човекът оркестър Веселин Козмов. Виртуозът на цигулката Атанас Славов Бравчо. Стоян Ников. Калин Арангелов. Ани Кирилова. Пламена Иванова. Васил Иванов. Николай Атанасов. Живко Костадинов. Балет майстори Верка Бошкова и Филип Стефанов. Музика професор Милчо Василев. Звукозапис, дигитална обработка и мастеринг Иван Киришев. Осветление и специални ефекти Константин Панчев. Сценарий, хореография и режисура Христо Димитров. Спектакълът е финансиран от Ян и Елена Андерс.